Бая време се мина от последното състезание и видео. Но ето ме в Банско. Най-накрая спокойно мога да кажа на собствен терен този път. Имах и възможността доста време да прекарам тук в района лятото, да подготвя баирите и сега съм тук да ходя си взема стартовия пакет за Пирин Трейл 25 км. И времето за момента е вали, на високото има много мъгла. Говорих с един от организаторите, дето са маркирали. На високото е доста сложно, няма много видимост, но това е проблем за хората на по-дългите дистанции. А за момента с тия 25. Ще видим до утре дали няма да се поправи, поне прогнозите са добри, но каквото дойде. Банско, петък след обед. Доста спокойно за сега. Имахме тук цялата екипировка, че май проверката за задължителна екипировка ще е сериозна и не ми се рискува, затова и маратонки и всички дрехи термовелощурти са с мен. Четири часа, петък, Банско. Започва да приждат шишарките. Утре ще е старта на най-дългата 160 км дистанция, дето от Банско стига почти до Сандански и след това минава на Цините и се връщат. Сериозна работа. Аз сега отивам тук с опит да си купя две пресни багети. Заредихме с горивото. Последните две багетки все едно мен чакаха, така че нещата почват да се нареждат. И така, сега малко разходка из Банско и ще гледам да легна малко по-рано, че утре 8 часа ни чакат да ни извозват с автобуси до Бъндерица, което значи аз не съм точно в Банско, ще трябва 6 най-късно да стана. Поне времето се оправи, даже и нагоре се разяснява лека по лека. Ще станат нещата. Добро утро! Банско в събота, 7:30. След половин час отпращаме към Бъндеришка поляна за старта. Значи на нещо състезание съм си казал, няма да се мрънка. Нито време, нито условия, нито тракове, нито изкачвания, камъни, нищо. Днес сме на Пирин. Много яка дистанция, 25 км. Организаторите са направили нещо много по-леко от това, което по принцип предлага Пирин Ултра. Тук съм, чакам да ми се има някои познати, дето ще се пускат на тази дистанция. Ще ни изводят с автобуси и 10 часа почваме. Айде, стовариха ни автобусите. Не знам като има лифт до тук, защо трябваше с автобус, но ще се опитаме да не мрънкаме днес. Много е красиво, на Бъндеришка поляна сме. Малко по-нагоре е арката. Има час и половина до старта. На сянка щипе. И сега отиваме някъде малко по-на слънце и почваме да загряваме. Екипировката, всичко на лице, водичка. Маратонките как са? Правили са? 5, 4, 3, 2, 1, начало! Хайде, Вало! Хайде, Вало! Хайде, чакай да стрела!
стана, айде, да. Гледай какво става. Не толкова хора. Пак по 2 км стигаме хижа Бъндерица. Първата точка. Изкачването е доволно, 170-80 метра и продължаваме. От хижа Бъндерица към хижа Вихрен минаваме по асфалта, което не е чак толкова лошо на фона на това през колко каменисти пътечки ще трябва да мина. За сега всичко е добре. Позагряхме, въобще не е студено. Слънцето се показва. Има сиди, всичко е супер. Малко от километър до хижа Вихрен, малко камъчета, пиринска работа, слънцето, топло вече, много добре. Минаваме хижа Вихрен. Следват някои езера и минаваме подножието на връх Тодорка след това. И оттам нататък само спускане. Малко снимки. Темпото и без това не е високо. Ще наваксам. Магията на Пирин. Много хубаво. Маршрутът е прекрасен за сега и за момента не виждам никакъв смисъл, четейки. Вече минахме 4 км и половина. То не остана изкачване, само 3 км. Четейките пречат май на бегачите и на тия покрай тях. Байван е за мези и сега, че мога да натискам още нагоре по байра. Времето за момента е много благосклонно. Има облаци, но не чак толкова много. Въобще не е студено. Страхотен ден за едно леко. Не леко, но дълго бягане без много напълне.
Мините порти. Аз не знам. Положението е и само нагоре, и само нагоре. Значи намира се на 2260 метра над морска височина. Стабилна работа. Минахме 6 км, може би остават около 2 катерене, но много стръмно. И после газ към Банско. Сега всичко върви добре. Ами, ето тук е трябва да стигна. Има още около километър и малко може би и 250 метра девиация. Ще попъвнем сега здраво. Колкото по-нагоре, толкова по-хубаво става. Гледите са невероятни. Реално голям баир, много катерене. За момент си струва на 100%. Айде, може да се каже, че почти изкачихме врало. 25-ците се отделят насам. Утре 38. Продължават нагоре изче. Успех! Тук биргирам карата, че му остане голем мармалата. Козите пътечки почват напред. Да, и сега ще го кара. Продължава с пирийските гледки. Просто без дъх. Оди тичай тук, батко, гледай какво става. Е, това е пътя. Е, това е пътя. Оп, вижда съм малко повече. Ох! Гняса.
9 км и половина. Спускането си започна. Поредната красота от трасето. Определено, като свалихме денивелаците и позатопли повече, слънцето изпича, става идеално. Изминаха 10 км и 2 часа и 20 минути от старта. Трасето е... Това не е трасе, това си камъни. Спускането е също толкова приятно, колкото изкачването. 12 км и половина, може би още километър до хижа Демяница, където ще ни подкрепителния пункт за малко вода. След което надолу вече би трябвало да е доста по-лесно трасето и да взем малко побягам днеска. Само камък! Само камък! Ще се яде. Чао! Бял хляб и шпек салам. Топ! По-вкусно не е било. Хапнахме набързо. И сега да видим какво ни чака до финала, още 12 км. Много спускане. Ама ако е такова... Вот такова. Остават 5-6 км до финала. Последните 5 си ги бягах, затова не съм ги снимал. То не беше нищо интересно. Чакъл и леко спускане. Напредвам.
Времето е добре. Краката са горе-долу добре. Не остана. Една оса току-що му хапа през клина на свивката. И сега със сигурност трябва да финишира много бързо. Ама много бързо. Така, от 2 км тичам само по GPX трака. Една маркировка няма. Една маркировка няма, остават 2 км и половина до финала. Сменили ли са трасето, не знам. Преди 4 дни свалих трака от сайта им. Големите претенции са. Големите претенции, ето излизаме. На къде хващаме сега? На коя от двете? Не се знае. Тръгваш и научкаш. Маркировка на найси. Айде, приключваме. Айде, финал.